дръж я, спокойно, дръж я. Ляво, завивай, смело, завивай наляво, Точно тъй, дръж. Карайте с посока сега, пусни лявото. Шашка и карайте крилото, дръж го сега, че има нагоре-надолу, малко след с ротаната вълна. Дръж се посоката, дръж се, малко ще извади. Го вадите, добре си, не са шашкай. Добре си, давай ли ти ляво, дръж се посоката, не дей също. Завивай надясно, дясно. Точно тъй, добре, дръж го дясно. Стоите играта. Не се дръж за коланите, ръцете настрани. Постигайте с колани, дръж се само за управлението. Точно тъй, браво. Добре. Ляво, завивай, не отива чак там. Завивай, там вече няма склон. Ако искаш, може да се намериш степенката. Но не тая на спида, ами тая с ластика. Ако искаш, ако ти е трудно, не я търси. Перфектен си, дръж се посоката. Удери го мънето само. Супер, дръж. Там се наслона, че се пазят. Дясното не се отказвайте. Трябва да се върнеш в посоката. Добре, перфектен. Дръж това. Завивай наляво. Надясно малко да излезеш. Добре си, дръж посоката. Дръжа, нищо няма да стане. Дръжа. Подери малко крилото. Не, там, не, опрела, не! Убий,